Здравейте! В видео номер 6 ще се запознаем с последната част от обобщаващите числови характеристики, която се отнася до изчисляването на средна и стандартно отклонение от количествени данни, които са групирани в интервали. Преди да се запознаем по-подробно с изчисленията, ще обясним причините за създаването на интервални групировки и как точно се прави една интервална групировка. Тъй като много често значенията на признаците, измерени на силните скали, като например ръстът на една група от хора, могат да вземат всякакви стойности в определени граници, т.е. може да има голямо разнообразие от числа в някакъв интервал, е необходимо данните да се представят в по-смилаем вид, като се групират в интервали. В примера, който е даден тук, е показано как една съвкупност от индивиди могат да се групират в отделни групи в зависимост от техният ръст сантиметри. Например, ниски, средни и високи на ръст хора, в зависимост от ръстът им в сантиметри от 141 до 160, от 161 до 180 и от 181 до 200 сантиметра. Групите или интервалите обикновено се определят от самия изследовател, т.е. този, който ще анализира информацията, така че тези групи да са удобни за това, което предстои той да прави. За да изчислим средната и стандартното отклонение от групирани данни в интервали, ще ни бъдат необходими, както обикновено, Microsoft Excel, версия 2010 или по-нова, база данни или екселския файл от онлайн анкетата, един количествен признак, т.е. една колона с числа, екселската функция корен квадратен, която в допълнение с някои по-елементарни функции ще използваме, за да изчислим средната и стандартното отклонение. Нека сега да видим как се подготвя и се прави една интервална групировка. Отваряме файлът с данни и избираме, например, втората колона. Избираме точно тази колона, защото в нея забелязваме, че стойностите варират в определени граници, след малко ще видим кои, но вземат много и най-различни и разнообразни стойности, т.е. ние не може да се ориентираме, освен посредната, която евентуално бихме могли да изчислиме, не може да се ориентираме къде се натрупват хората, т.е. какви числа преобладават. За тази цел, използвайки тези данни, ще направим интервална групировка. Копирам колоната и я поставям на един нов worksheet. Ето е колонката с данните за прекараното време в интернет. За да направим една интервална групировка, първо трябва да знаем в какви граници се колебаят данните. Т.е. коя е най-малкото и кое е най-голямото число в тези данни. За тази цел ще използвам функцията data sort, т.е. ще подредя числата от най-малкото до най-голямото в тази колона. Автоматично Excel ме пита дали да подреди колонката по числата от най-малкото до най-голямото. Аз само давам OK. Мога да видя, че най-малкото време, което един човек е изкарал в интернет, е 0,1 часа, а най-голямото, то отива най-отдолу, това са 12,9 часа. Нека да си запиша тези числа. Минимума, най-малкото число е 0,1. Максималното число е 12,9. Това разстояние между 0,1 и 12,9 трябва да го разделя на равни части. Нека да избера такова число, на което да го разделя, така че интервалите да са лесни за пресмятане. Нека да кажа, че броя на интервалите ще бъдат 4. Тогава, как ще изглежда моята таблица?
ще озаглавя колонката време в интернет, а отдолу ще напиша интервалите от до в времето, което е изкарало даден човек или дадена група в интернет. Започваме от най-малкото число, това е 0,1. След това трябва да преценя къде ще бъде горната граница на първи интервал. За да направя това, трябва първо да изчисля колко е широк един интервал. Колко е широк един интервал се изчислява много лесно. Ще кръста ширина клетката. Тя се изчислява по една елементарна формула, която казва разликата или разстоянието между 12,9 и 0,1 го разделяме на броя на интервалите, на които искаме да получим в крайна сметка. Натискаме Enter. Всеки един интервал трябва да е широк 3,2 часа. Значи, връщам се на табличката. Ако започва от 0,1, колко ще бъде горната граница на първия интервал? Ами добавяме към 0,1 3,2. Даже мога да го направя с формула. 3,3. След това казвам, започвам от 3,3 и добавям още 3,2 часа. 3,3 плюс 3,2 часа. 6,5 плюс 3,2 часа, 9,7 и 9,7 плюс 3,2 часа. Последното число трябва да бъде максимумът, най-високата стойност от всички числа в колонката, с числата на признак. Ако някой зададе въпроса, добре, ако някой има точно 3,3 часа престой в интернет, в кой интервал ще попадне? Това е логичен въпрос, тъй като може да се случи. В такъв случай се справят следните неща. Озаглавява се винаги долната граница е от, т.е. числата тръгват от 0,1. Ето, даже мога да ги напиша тук. От 0,1 до 3,3. След това обаче казвам над 3,3 до 6,5, над 6,5 до 9,7 и над 9,7 до 12,9. По този начин, ако има някой със стойност 3,3, той ще попадне в първия интервал, защото във втория влизат всички числа, които са над 3,3. Т.е. това са 3,4, 3,5 и така нататък до 6,5. Следващия интервал ще бъдат всички числа над 6,5 и така нататък. До тук това, което сме направили, всъщност е да създадем самите интервали. Сега е необходимо да преброим колко човека попадат във всеки един интервал. Това ще стане лесно, като маркирам числата, всички числа от 0,1 до 3,3 в колонката. Кликвам с левия бутон на мишката и тегля, докато стигна до 3,3. Няма 3,3, значи трябва да стигна до числото, което е най-голямото преди 3,3, това е 3. Тези клетки, които съм маркирал, ето тук отдолу Excel ни казва колко са. Това са 28 клетки или 28 човека има в този интервал. А сега да погледнем във втория интервал. Във втория интервал трябва да търсим числа от 3,3 до 6,5. Значи започваме от следващото число, което не попада в предишния интервал, до 6,5. Ето. Тук имаме 33 души. След това над 6,5 до 9,7, над 6,5 до 9,7 нямаме, имаме 9,6.
Нищо, това са 24 човека. И последния интервал над 9,7 до края, до 19,9 имаме 15 човека. Ако сумираме тази колонка, трябва да получим общия брой на анкетираните лица 100. Може да си озаглавим колонката брой лица. До тук по този начин направихме така нареченото интервална групировка. Може да поукрасим малко таблицата, да центрираме текста. Може, ако натиснем Wrap Text, той малко Excel да го сбие. Може да маркираме табличката и да я направим границите. Може да напишем отдолу общо. Това е сумата. И по този начин имаме групировка на анкетираните лица по времето прекарано в интернет в 4 интервала. Сега следва да изчислим средна аритметична от наличните данни. Ако си представим, че данните за отделните лица липсват, т.е. вече ги няма, и трябва да разполагаме само с данните в таблицата, тогава трябва да намерим начин да изчислим средната. Как да стане това? Първо, това, което може да направим, е да определим 28 човека колко време са изкарали в интернет. Тъй като ако не разполагаме вече с данните, ето например така, ние трябва да си представим горе-долу колко време хората са прекарали в интернет в първия интервал, т.е. тези, които най-малко прекарат в интернет. За да стане това, най-често се използва средата на интервала. Среда на интервал. Как се получава средата на интервала? Много лесно. Всъщност, събираме долната плюс горната граница и разделяме на 2. Числото, което се намира на средата между 0,1 и 3,3 е 1,7. Мога да направя същото и за следващия ред 3,3 плюс 6,5 делено на 2. А ако искам, мога и да направя copy и да маркирам долните две клетки и да дам paste. Автоматично Excel ще пренесе формулата, която съм използвал по-нагоре и за останалите клетки. Така, за да изчислим средната, трябва да напретеглим така нареченото претегляне на данните, т.е. да кажем колко лица са били в интернет средно по 1,7 часа. Аз ще кръстя колонката претегляне и ще му кажа на Excel: умножи 28 човека по 1,7 часа. Значи колко часа са били общо в интернет всичките тези 28 човека? 47,6 часа. Продължавам нататък. 33 човека са били средно по 4,9 часа. Това е възлиза на 161,7 часа. По същия начин продължавам да умножавам всеки две двойки числа нататъка, докато стигна до последното 15 човека по 11,3 часа. Ако сумирам тази колонка, или отгоре с бутончето AutoSum, или ако напиша Sum скобка и маркирам данните, както това сме правили преди, натискам Enter, полученото число 573,2 часа е общото време, които всичките 100 човека са били в интернет. Как да получа средната? Средната се получаваше като разделя сумата на някакъв признак, в случая на времето, което хората са били в интернет, на броя на хората. Това, което се получава 5,732, или мога да го закръгля на 5,7 часа,
Това е средното време, което лицата са били в интернет, т.е. средно на едно лице. Ако погледна какво се е случило предишните пъти, когато съм изчислявал средно от тези данни, мога да видя, че средната е приблизително 5,9 часа. Защо има такава разлика? Защото когато изчисляваме средна от реалните данни, т.е. всичките данни, които са за отделните лица, тя е точна, защото се базира на цялата възможна информация. Когато обаче сме изчислили средна от вече синтезирана информация в интервали, ние сме загубили част от информацията и вече тази средна не е толкова точна. Затова е за предпочитане, когато човек разполага с данни, те да са в възможно най-суровия вид, т.е. за отделните единици. Сега изчислихме средната аритметична. На следващия ред следва да изчислим и стандартното отклонение. За да изчислим стандартното отклонение, ни е необходимо да направим няколко предварителни изчисления. Първото изчисление, това е разликата между всяко едно число и средната. Аз ще кръстя тази колонка разлика и ще направя следното нещо. От всяка една среда на интервала ще извадя средната. По този начин, когато изчислявам разликата между всяка една среда на интервала и средната, аз измервам разстоянието на тази група хора, която е попаднала в даден интервал, до средната аритметична. Средното отклонение имаше за цел да измери колко хората са близко или далече от средната аритметична. Значи аз ако измеря разстоянието от всяка една група хора до средната, ще не мога да определя и какво е средното разстояние на цялата съвкупност до средната аритметична. Продължавам нататъка, от всяка една среда на интервал изваждам средната и така до края изваждам и последната средна. След това е необходимо разликата да се повдигне на квадрат. Разликата на квадрат се получава като всяко едно число го повдигна на квадрат. Как се получава на квадрат? Натискам бутона Shift и 6. Отгоре се получава една къщичка, едно покривче, което означава на степен втора. Значи, тези числа, тъй като са закръглени, разбира се, на пръв поглед те са различни, но ако дръпна малко в страни закръглението, мога да видя, че действително числото, което е преди това, повдигнато на квадрат, ще даде този резултат. Всяко едно число, повдигнато на квадрат, мога да копирам пак първата формула и да я пейсна за всички останали числа, за да пестиме и време. Ето, ако ще кликна на последната клетка, мога да видя, че формулата се е копирала и последното число повдигнато на квадрат. Трябва сега всяка една разлика на квадрат да бъде претеглена с броя на лицата. Т.е. запомнете, винаги когато имаме брой лица в таблицата, т.е. сме групирали данните, трябва да претегляме всеки един ред с броя на лицата, т.е. колко човека стоят за този ред в съвкупността. Пак ще го кръста претегляне, само че ще му го кръста претегляне 2, за да може да се различава от предишното претегляне, което използвахме за средната аритметична. Това, което трябва да направя, е всяка една разлика на квадрат да я умножа по броя на лицата. Това се прави за всеки ред по-отделно. И така нататък може да копираме формулата и надолу. Накрая ни е необходима сумата на всички тези разлики, които са претеглени. Средното
отклонение, още наречено средно квадратично отклонение, се изчислява като се използва функцията SQRT, което означава корен квадратен, от сумата на разликите на квадрат, която е претеглена с броя на хората, разделена на броя на хората. Ако данните са от извадка, бихме могли в знаменателя да пишем минус 1. Например, ето по този начин мога да запиша минус 1 в знаменателя, но трябва да го сложа в скоби, защото в противен случай няма да ме разбере Excel. Enter. Полученото число, ако го закръгля малко до първия знак, ще получа, че средното отклонение е 3,3 часа, което означава, че все едно средното разстояние от всяка една група лица до средната аритметична, която е типичното време, което са стояли в интернет, е около плюс-минус 3,3 часа. Тоест, повечето хора се намират в границите между 5,7 минус 3,3, това са 2,4, до 8-9 часа. 9 часа между 2,4 и 9 часа е всъщност времето, което повечето хора са прекарали в интернет. Ако искам да продължа анализа нататък, да видя дали това число е много, както бяхме говорили в предишни видеа, разделяме стандартното отклонение на средната аритметична и числото, което се получава, се умножава по 100, за да бъде в проценти. Ако числото е под 50%, значи варирането е малко. Ако е над 50%, както в нашия случай, значи хората варират значително в часовете, които са прекарали в интернет. За повече информация може да посетите сайта Statistika.bg. До скоро!